静草，这里是叫 Songwriter Mix Techno Mix Electronic House Instrument House. Just a second, baby. Ecco beh, stai così bene coppole, dai, assurda, e fatti il capo da parte, che cazzo, se non stai joy, dai, super gamma, coppole, dai, brutale, push un po', che cose, non ci mostra, che what they see. Wirklich, aber Mama, Mike, next man. Io aspetto ja zaczynaj uleść. Същото хилядите краси. А всички искате да пушите. Следващите лети доста толкова нервни. Тая ми за кинти, ти сега. Не искам аз вече да изглеждам пак назад. И да виждам тебе. Много ми се пие в този край. Така ли стана? Добре, айде ще го направим сега по-различно. Аз съм истински артист. Не знаеш тук. Добре. Експериментираме. Не мога ти надгрем на чета. Не да пише текста. Просто правиш на момента. Разбираш? На момента. А не си запишеш микс. Трепере аз на пълта. Красота. Просто съм притеснителен. Но пък толкова свеж и готин. Трети трак, рап, трак. Ей, братле, дай се сме. Не дей ти да бъдеш всеки ден. Тъп, шибан, гъммен. На рекординг. Без микрофон. Просто не трябва нищо, а музика. И да го измисля пак. Ще бъда цял ден в нас. И тя към нея ще поделя. Let's go, Пепчо. Много красиво. Айде малко по-сериозно. В гето. И вие младите. Айде. Знам, че можете. Но защо всеки копира другия? И еднакви просто. Пошло. А иначе с айфонче
Така е. Така е, миличко. Ето сега продължаваме. Тук си върват битовете. Аз направо подкаст рапим. Джуго. Тан. В Америка. USA, Нью Йорк и Майами. А не Майами Вайс, PlayStation 6. Да, продуцент, доктор Дре. Те са милионери, а той самия няма студио, а студия. Не че им завиждам, даже ми слушам повече талантови от тях двамата. Но просто Eminem, като почне да рапира. Разбираш, че той не спира. И музиката отдолу на процент. Доктор Дре беше рапър той. Но това е професионален хип-хоп с послания, не като нашите. Може би Динчо, може би Криско, може би всичките. Няма песен на английски език. Може би той не знае инглиш. Може би тази музика нашата само тук за България, но моята не. Защото аз с 3 албума авторски за 4 месеца и 100 трака, издадени преиздадени всичките стилове. Нямам аудитория. Айдол Виктория. Представиш ли си? It tells you strong. You've been alone for way too long. You're so distant, you hold your ground. Cut this heart, don't let me down.